Здравейте, включваме се отново от Вила Анестетик Winter Cup 2023 в Пловдив. При мен е Десислав Нанков от Булгари. Дай. Сега пристигате. Какви са твоите първоначални впечатления от този турнир? Ми тук що влизаме. Малко студеничко ни беше, сега тук е по-добре. Надявам се, че стане страхотен турнир. Гледахме бойите, които са записани. Виждаме супер конкуренция и това е идеята. Вашия отбор е доказан турнирен боец? Да. Там ни се получава. Дългите турнири нещо не са нашата сила. Надявам се, дошли сме да играем нашия си футбол, да стигнем колкото се може по-надалече. Аз винаги казвам, че ние винаги идваме за първото място. Но конкуренцията е доста голяма и ще видим как се получи тази година. Да, ти отговори на моя следващ въпрос, амбициите на вашия отбор. Винаги е първо място. Желая ви да стигнете до финала, да спечелите първо място. Аз искам да пожелая да е най-добрият отбор да победи, да има един фейерплей между всички участници и само да можем да се забавляваме. Точно така, нека да има фейерплей, естествено без контузии и успех на вашия отбор и на всички останали. Мерси.